Искате G-Shock, но да не е в един цвят, то това е вашия часовник. Casio G-Shock GA700 е черен часовник, но с няколко цветни акцента върху дисплея. Това е спортен часовник с кварцов механизъм, минерално стъкло, кръгла форма, корпус и каишка от полимер. Дисплея е комбиниран и часовникът е водоустойчив до 20 бара при плуване или гмуркане. Този часовник тежи само 69 грама и разполага с функции като световно време, което ви позволява да следите времето в 29 различни града, хронометър, таймер за обратно броене, 5 ежедневни аларми и сигнал за всеки час. Разполага също така с автоматичен календар, LED осветление с автоматично сработване при накланяне към лицето и функции за отместване на стрелките, ако те закриват малкия дисплей. Този G-Shock ще бъде вашия идеален избор. А ако искате да разгледате и останалите модели на Casio, влезте в нашия профил в TikTok.